Привет! Темата е вирус, паразит. Пожелахте да се включа и аз с видео с моето усещане за нещата. Както повечето от вас знаят, идеята и концепцията за цялото нещо, което през цялото време говоря за него, е имунната система. И това да спрем да пречим на тази изконна, велика, мъдра система вътре в нас, която работи по прекрасен, съвършен начин. Да спрем да пречим с паразитна емоционалност, която си отделя кортизол, окислява средата с плитко дишане, с тегнатост в тялото, с обездвижване, с лоша храна, с липса на сън и така нататък. Тоест, за хората, които са прегърнали тази идея и този комплексен подход към нещата, те няма какво да се притесняват от цялата тази ситуация, която в момента се намира целият свят. От кой го създаде този вирус? Този въпрос интересува умовете и съзнанията на много хора. Кой го създаде? Къде е създаден? Едни теории, че китайците са го изпуснали в лаборатория с цел да си изкупат големите корпорации от борсите на ниски цени. Друга идея е американците са го пуснали, за да объркат и да объркат целите системи и да наложат отново някаква власт и някаква сила на света под някаква форма. И разни други такива теории, които, ако дълбоко се вникнем и обърнем внимание всъщност какво значение има това в този момент. Кой е този, който се интересува? Кой го е пуснал вирус? Конспиративни теории, неконспиративни, дали е дошъл по естествен начин от природата, за да отново да напомни за безумния начин на живот и особено на хранене, унищожаване на планети и така нататък. Откъде е дошъл? Кой го е изпратил? Това е единствено и само една храна за паразитно обусловени ум. Нищо повече. Абсолютно нищо повече. Това е нещо, което ще ви вкара в едни допълнителни състояния на анализ, на отношение, на паразитна, ненужна емоционалност. Знаете за всяка... Говорил съм достатъчно в видеята, тази емоционалност точно как влияе върху тялото. Свива сфинктера, блокира диафрагмата, обезкислородява средата, кръвопотока, клетките, отделя кортизол, силно окисление и така нататък. Кому е нужно това? Това, което имаш единствено и само е настоящия момент. Ако тръгнеш да търсиш кой го е пуснал, защо го е пуснал и оттам да създаваш една идея, един образ, върху който да емоционализираш след това или да анатемосваш или каквото и да било, т.е. отношение някакво, това по никакъв начин не ти помага да минеш през ситуацията, да има сила в теб. Напротив, ти си отдаваш силата на цялата тази история, която се върти в главата. История за аз, с цялата обособеност, която съм натрупал през годините, анализиращ конкретната ситуация, в която нищо не се случва. Това е като един рулещ се стол. Държите при себе си и никъде не те отвежда, въпреки идеята за движение. Защо е създаден? Каква е идеята? Да пробуди човечеството, да ни накара да се съберем със семейството. Световен контрол,
поставяне на 5G и така нататък, и така нататък, и така нататък. Отново един въпрос, който отново е само за паразитната съзнание, емоционалност, която трупа отново някакъв вид факти, някакъв вид предполагаеми информационни данни, които така или иначе няма да разберем. Или ще разберем в някакъв на по-късен етап точно откъде, за какво е, що е, какъв е смисъл и така нататък. Но реално всичко това е в света на предположенията, в света на сега натрупвайки факти, сега натрупвайки разни информации за предположения и разни други неща на различни хора и така нататък. Откъде е дошъл, какво е дошъл, за какво е дошъл и така нататък този вирус. Трупайки всички това нещо, да си представяме някъде в бъдещето, да се поставяме себе си в бъдещето, отново липсвайки в настоящия момент. Това е с което единствено в момента разполагаме. Отново силата ни, вместо да е тук и сега, тя е някъде там разпръсната, в страха, в предположенията, че можем да се справим, ще можем да преминем, ще имаме ли достатъчно средства, ще има ли работа, няма ли да има работа, ще има ли храна, няма ли да има храна. Това ще го разберем, когато дойде този момент. В момента имаме единствено и само себе си в осъзнато присъствие. Абсолютно нищо друго. Тоест, отново, ако сме в някъде в бъдещи моменти, отново ще има емоционалност, отново ще има отношение, отново ще има свиване, стягане, отделяне и така нататък. От това ли имаме нужда? Точно сега в този момент, в който тялото трябва да има добро окислородяване, т.е. да бъде отпуснато, да бъде освободено, да бъде леко и меко, за да може, ако мине през тази ситуация, мине през този грип, обикновен, което е моето отношение и моето усещане, да го мине по най-лек и най-приятния начин. Да, за някой би било късно, но това са биохимични системи, които работят много трудно, които са затлачвани с годините, с много съпътстващи заболявания и така нататък. Както вече знаем, този вирус удря основно белия дроб. Отново теориите ще има за това, че белия дроб е че това, което сме направили с природата, унищожаваме горите, тя не може да диша, затова съответно тя я създава и така нататък, и така нататък. Точно този вирус да удари белия дроб и така нататък. Може и да е така. Но какво значение има? Тук и сега. Единствено, което можем да направим, на което сме най-ползотворни за себе си и за целия свят е да осъзнаем и да видим директно, ясно, чисто и непосредствено живота, който живеем. С отношението, което имаме към него. Кой е този, който има това отношение? Как той се е формирал? Кой го формирал? Кой го обусловил? Тази същност, която реагира, която осъзнава, която живее в живота. Сега е момента да разберем, да осъзнаем, да видим, да почувстваме, живеем ли истински, присъстваме ли в живота, или просто живота ни живее, ни кукли на конци сме. За съжаление, ще ползвам думата съжаление, която обусловен ум би могъл да сложи един такъв етикет на тази ситуация. Много свестни хора, много добри хора, живеейки неосъзнат живот, обусловен, в невежество, с всичката си емоционалност паразитна, която са имали през годините, с всичкото си невежество за храненето, дишането, движението и така нататък, са довели едно тяло до едни
състояние на тежки патологии, много съпътстващи заболявания и така нататък. Тези хора, минавайки през този вирус, е малко вероятно да се справят по най-добрия начин с него. Би могъл да има и летален изход за тях, но би могъл да има и начин, по който да се справят с ситуацията. Винаги съм казвал, че никога не е късно за нищо и че всеки един би могъл да направи нужната промяна и да седне и да научи диафрагмното дишане, което имам 2 видеа за него вече. Достатъчно съм обяснил, достатъчно съм говорил за него. Да се отпусне, да се отдаде на него, да мине на малко по-лек режим на хранене и съответно да мине през тази ситуация без фаталния край. Така или иначе вече имаме малко повече време за себе си. Може би сега ще осъзнаем и ще видим какви са взаимоотношенията ни с близките, понеже сме затворени заедно с тях. Децата ни как се развиват? Кои са те? Каква емоционалност имат? Какви нужди имат? Колко са обсебени от технологиите и колко присъстват в живота? Колко са разглезени или дисциплинирани? Сега може би ще разберем истинските взаимоотношения. Най-вероятно след това нещо ще има достатъчно разводи, защото хората ще се разберат, че всъщност не са се познавали, защото няма го директния контакт, няма го разговора с близкия, няма го вниманието към детето, защото такава е системата, така ни е вкопчила, впримчила. Но това е вашия избор. Да се закачиш, да влезеш в нея, да те превземе и да забравиш връзката си с душата. Да, окей, нека материалното да го има, но да не забравяме и за другата част от природата ни. Видимото и невидимото. Тук не говоря за религиозност, не говоря за някаква отнесеност в някакви вярвания или в каквото и да било. Тук говоря за присъствие, за чисто осъзнато присъствие. Да чувстваш, да усещаш живота във всичките му измерения по фин, мек и чист начин. Може би ще забележите, че децата имат нужда от цялата ваша енергия и се опитват по всякакъв начин да привлекат вниманието ви. Бихте могли да им обясните много простичко, че има определени зони в апартамента, които са за възрастните и от други зони, които са за децата. Там, където се крещи, се вика и се дивее, е зоната на децата, но там, където са възрастните, е зоната на дисциплината и зоната на присъствието. Също така, бихте могли вечерно време да си изберете време, едно удачно време за вас, преди вечеря или след вечеря, половин час, да си изключите телефоните, да изключите wireless-а, всякакъв вид интернет, да угасите лампите и да останете в тихо присъствие с близките си. Да оставите душите да общуват. Да видите и да опознаете себе си в тази тишина и в този покой. Тоест да останете в присъствието. Състояние на уединение и усамотение заедно с всички останали.
Направете го като игра. Да видите кой колко по-дълго би могъл да издържи в това състояние. Може да запалите една свещичка. Някой може да гледа свещичката. Друг може просто да я погледне, след това затвори очи, да отпусне сфинктера, да отпусне долна част на коленната мускулатура, да освободи диафрагмата и просто да присъства в дишането. Да стане самото дишане, а след това да стане самото присъствие. Тези времена за това са дадени. Да видим кои сме ние. Да видим от какво се интересуваме, вниманието на къде отива, какво иска да види, какво иска да чуе, какво иска да разбере. От какво се страхува. Да види, че в присъствието и в осъзнатостта на настоящия момент такова нещо като страх няма. Като ужас, като тревога, като притеснение и така нататък. Такова нещо няма. Тогава ще видите, че такова нещо като аз отсъства, не съществува. Нека да погледнем фактите. Някакъв вирус е пуснат. Или създаден. Или естествено придобит от природата, който много бързо се разпространява. Малко по-различен от грипа, но не е по-мощен и по-силен. Както разбирате, има много хора, които го минават много леко. Някои дори не разбират, други просто кащат известно време и след това приключва всичко. Ситуацията е такава, че е необходимо да живеем в света на фактите. Факт е, че сме вкъщи, поне голяма част от хората. Факт е, че има някаква ситуация. Факт е, че бихме могли да се справим с това нещо. Това, което аз правя и как аз се поддържам в тези времена, сутрин след 10 часа си изпивам чая, след това съм изяждан 2 грейпфрута към 11, към 1 съм на 4-5 кивита и вечер си правя салата с някакво вариво. Сутрин като стане, отварям прозорците да се проветри, леко разтягам, раздвижвам стави, разтягам мускули, сухожилия и така нататък, за да проведа хубаво. Сега в момента имате, след това бихте могли малко да направите дихателната практика, диафрагмената. В момента дори и в София е чист въздуха. Малкото случаи, които са извън до офиса, усещам, когато мине кола, миризмата на изгорялите газове, докато преди това нещо не се усещаше, защото беше наситено целият въздух с него. Бихте могли дори в София да си правите спокойно вече дихателните практики. Тоест имаме отдишването. След това имаме чая, плодовете, което е достатъчно течност в тялото и когато е малко по-течна храната, в белия дроб и въобще по-лесно се усвоява, ако случайно вируса попадне в организма.
много лесно би могъл да бъде освободен и отделен, изправен с него, защото няма твърдост, не е втвърдено, не е ослузено тялото. Много по-лесно ще се справи. За превенция, сутрин и вечер, преди чая, може в 150 мл водичка или в 100 мл вода да се сложат по 10-15 капки прополис, които също много добре въздействат на средата и на паразитите също в тялото. И общо взето идеята е да е лека храната, да е течна храната, задължително препоръчвам да се избягват меса, всякакви и млечни продукти, т.е. всякакви животински продукти за този период от време. Ако ви е възможно е да стартират някои лечебни кризи, някои отделяния на слуз и разни други неща, ще ги усетите в гърлото и в дефекацията, силна миризма и така нататък, докато не премине. Но това е един момент, в който бихте могли да отделите за себе си, за имунната система, да позволите на тялото колкото се може да изчисти разни неща. Ако се появи някаква температура, някаква кашлица, продължете с чайовете и с тези плодове, които са по-воднистите, като грейпфрут и киви. Ползвайте и правете си смути на блендер, когато примерно огладнеете малко повече, просто направете нещо с някакъв микс от плодове, но само плодове. Тоест създавайте по-течна среда, повече вода вкарвайте в тялото. Тези, които искат да направят някаква по-голяма превенция, бих препоръчал първия ден гореща вода, на граница на търпимото. Тоест много внимателно много по-мъничко и на глътки да се изпива водата, толкова да е топла. Целият ден да е така. Следващия ден е топла вода с лимон. През целия ден топла вода с лимон. Третия ден е хладка вода с ябълков оцет. Домашен ябълков оцет. Четвърти, пети и шести ден захранване с много рядка супичка. Значи може да сложи малко картофче или батати с лук и морков, но да бъде рядко, без застройки, малко солчица, съвсем мъничко солчица, без мазнина. И това се консумира 3 дена. И вече от 7-я ден, сутрин и вечер, прополиса, както казах, по 15 капки в 100-150 мл вода в рамките на 1 месец. Това не е за всеки, просто трябва сам да си усети човек дали е готов да направи един такъв вид прочистване на тялото, който не е от най-бруталните, така да се каже, не е просто само на водичка и не е дълъг период от време, но е достатъчно добър и изчистващ тялото метод. През този период съветвам хората да имат по-малка двигателна активност, т.е. да не ходят да прекаляват с разходки и така нататък, то е времето. Да говоря за тези, които са на село като мен. Тоест, този период да е период на смирение, период на присъствие, период на уединение и осамотение. Тоест, поста в хранителния тракт да е поста и в мисловния тракт, така да се каже. Да има свещено действие, да има мекота, да има разбиране, да има дълбочина в това, което правите. За вируса няма какво повече да кажа. За мен това е нещо
не толкова опасно, особено за хора, които имат имунна система, може би по-опасничко е за тези, които нямат такава. Виждаме какво се случва в Италия, но там ситуациите и самия начин на живот на хората е съвсем различен. Там се е учени за всяко едно кихане и за всяко едно каквото и да било състояние да се тича при доктори, се взимат медикаменти, което значи потискане на имунитета постоянно, и когато станеш на 90 години, разчиташ само на едни. Те ползват много такива витамини и хранителни добавки, но те знаят какви са, направени са от фармацевтичните индустрии и са доста застаряващо население и затова е такава голям удара. Там пък и отделно не знаеме, срещах различни информации за голяма замърсеност на въздуха, което значи патологично състояние на белия дроб на всички тия хора. Затова просто всеки си е строго индивидуален. Нашата страна, другата страна, третата страна, хората вътре като менталност и така нататък. Така че не можем да правим сравнение. Единственото, което можем да правим и на което сме способни е да повлияеме единствено и само върху себе си. Когато променим себе си, тогава ще променим и близките около нас, тогава и децата ни ще видят една друга същност, възможност, едно друго отношение към живота. Приветствам и да направите тези моменти на уединение, осамотение. Дали ще е само ваше, ако другите не го възприемат. Дали ще успеете да убедите близките си да го направите, така ли че сте толкова време заедно. Вечер на топличко и тихичко да се отпуснете, да видите, да усетите, да почувствате това общото поле, което създавате около себе си, да усетите тази мекота. Бъдете меки, бъдете благи, магнетични в тези моменти. Забравете за всичко останало. Може да ви хареса това състояние. Паразита. Кой е основният паразит в нас? Не говоря за тези микроорганизми, които живеят в тялото. Предполагам, знаете повече от вас, че има достатъчно животинки в нашето тяло, микроорганизми, паразити и така нататък, които способстват различни биохимични процеси. Без тях не можем. Понякога тези паразити минават в бактериален дисбаланс, когато основно търсим. Разбира се, много лесно, когато търсим и се получават определени обриви или търсим много захари и те да се хранят и така нататък, тогава тези паразити, те са гладни, искат да се хранят и да консумират това нещо. Но тези паразити много лесно се оправят само с прополиса и с малко намаляване на захарите, така да се каже, повече на зеленчуци, като мине човек за около 2-3 седмици, дори сладки плодове да се избягват за този период и прополисче да се приема. Това лесно може да се балансира. Или някоя антипаразитна програма да се направи, пелин, карамфил. И там тези другите неща има достатъчно. Не говоря за този паразит, говоря за този другия, който сме създали. Тук говоря менталния паразит. С този проблем ще трябва да се справяме. Защото в момента част от тези, които гледат, вероятно са отпуск платен. След това може би ще минат отпуск неплатен. Други вече са съкратени от работодателя, който гледа да спаси кожичката и паричките си. Този паразит в момента във всеки един от вас ще създава различни състояния на емоционалност. В зависимост от това до каква степен е обусловен и в каква насока е обусловен. В какво е вкопчен в живота, какво очаква от него,
какви изисквания има от него, колко материален е станал през годините, каква е връзката му с душата, колко присъства в живота, колко съзнателен е и осъзнат за това, което прави. Колко вързан е към материалното, колата, инструмента. Или каквото е да било материално нещо. За тези хора това ще е изпитание голямо. Не знам какво ще се случи след месец-два. След цялата тази ситуация, бизнесът е спрял и така нататък. Може би ще трябва да направим някакво преориентиране. Някакво осъзнаване, някаква дълбочина, някакво търсене на нещо, да разберем кои сме ние, за какво сме дошли. Можем ли да се справим с всичко? Можем ли да разберем, че комфорта, всъщност, който сме създали, е един паразитен комфорт. Не е истинския комфорт, а един комфорт на едно обусловено съзнание. Една загуба на нашата истинска същност, която е абсолютен покой, абсолютно приемане. Тя е сила. Абсолютна сила. Чрез свободата. От тази сила живота е прекрасен и наистина виждаме всякакъв вид възможности, които могат да се проявят в живота. Но когато тази сила няма, когато паразита е наличен, тогава започва истинската агония, истинското страдание, истинския ужас, който реално не съществува. Той съществува единствено и само когато аз съществува. Този аз, който е загубил себе си и си мисли, че е това тяло, тази религия, тази националност, тези традиции. И когато това нещо биде нарушено от определени събития и случки, тогава цялата тази паразитна, обусловена същност, която е акумулирала през годините толкова знания, минала е през определени инциденти, училище, образование, интелигентност и така нататък. И когато това започва да анализира и да усеща и да разбира живота, този малък фрагмент, защото това е малък фрагмент, човек може ли да разбере живота на база на това, на което е чел, учил, преминал като опитност до момента? Може да се опита да разбере, може да се опита да анализира. Но целият живот, истинският живот, няма как една малко фрагментче, една част от нещата да разбере. Той може да бъде разбран единствено и само когато отпадне тази идея. Когато започне човек истински да присъства и живее в света на фактите. Света на фактите. Факт е, че не съм на работа в момента. Факт е, че съм отпуска. Факт е, че съм работя от вкъщи. Факт е, че нещо се случва. И нищо повече. Къде в това нещо е страха? Къде в това състояние е тъгата, болката? В момента много хора, почти всеки втория с панически атаки, тревожни мисли, натрапливи мисли и така нататък. Говорил съм и за това достатъчно. И отново съм давал и отново ще дам едно и също нещо. Докато не спрете да отделяте кортизол чрез тази паразитна емоционалност, чрез този страх, тези състояния няма да преминат.
Може да пиете всякакви антидепресанти, всякакви хапчета, всякакви неща, но докато не седнете и докато не започнете да правите това уединение и осамотение, докато не започнете да разберете истински кои сте вие, в дълбочина, ясно, директно и непосредствено, да видите в състоянието на уединение. Там, когато седите сами и когато наблюдавате и виждате какво се случва, в това същото наблюдаване, виждането на самите неща, без да подкрепяте идеята за жанр, филм, който се развива, театър, който се развива тук горе, артистите, които играят в главата. Ще видите малко по малко, леко по леко, че започвате вие да взимате превес и вие да взимате надмощие на тези състояния. Ще видите и ще започнете да се докосвате до състоянието на покой, до състоянието на мекота, до състоянието на отпускане и освобождаване. И ще дойде момент, в който само като освободите сфинктера и корема и вдишате, напрежението да отпадне. Това, което прави човека в такива състояния е вниманието да седи и да го държи постоянно и основно в мисълта и в това, което върти и режисира в момента ума. Няма нужда да споменавам за астрален свят, за паралелни реалности и така нататък, които също влияят, или пък няма нужда да споменавам, че когато човек е емоционално отворен, отваря едни определени канали, дупки, както искате ги наречете, започва да се свързва с ближния, който също е в същото състояние или сходни състояния, започва да отделя това поле и така нататък. И това се усилва и усилва и усилва и усилва и превзема, докато не видите ясно, директно, непосредствено, че силата е вътре във вас. Вие сте способните, вие можете. Може да ходите на различни семинари, особено сега те са виртуални, да си давате парите и така нататък. Те ще ви дадат нещо, но разберете, че това, което най-много дава, е вашето време за себе си. И докато не опознаете и не видите кои сте вие реално, директно, непосредствено, чисто, непринудено, без анализа, без паразита, в тези състояния на уединение и самотение, започваме дишането, ставаме диханието, след това ставаме присъствието, поражда се мисли, има един наблюдател, който вижда мисловния процес. Мисловен процес, след това вижда напрежението. Виждаме, че се отделя тук в плексуса, в бъбречната. Плексуса се усеща едно парене, затопляне, набиране отзад, изтръпване и така нататък, сърцебиене. Всички тези неща са само едно следствие от това, което вие сте отделили като хормон от цялата тази паразитна емоционалност. И когато това внимание е там, в тези състояния, то го подхранва. Вие продължавате да влизате все повече и повече в страха, все повече и повече в депресията, в меланхолията, в тъгата, в ужаса и така нататък. Тоест, вие сте тези, които давате тази сила и тази енергия на това състояние. И също така, вие сте тези, които можете да отнемете тази сила. Нека си тупа сърцето. Прилупва. Нека си пари тук. Нека да се чувства дискомфорт в стомаха. Вие правите ли най-доброто, на което се правите? Правите дишането, правите уединението, самотението. Храните се правилно, опитвате се да правите релаксацията. Съня ще дойде с времето, когато дихателната практика добре се отработи, когато има достатъчно кислород в тялото. Тоест, комплексният подход. Вие си го правете, живейте по този чист начин, който съм споделял достатъчно. Махнете животинските продукти, махнете бялата рафинирана захар и всякакъв вид производни, които се ползват за тази. Махнете бялото брашно, което прави налепи, полипи, пречи и разни други неща създава в мозък. Махнете всички тези неща, които вредят. Тоест, оставете само това, което е лесно
усвоимо, лесно обработваемо и бързо лесно отвеждаемо извън тялото. Спазвайте правилата за правилно постъпване на храната в хранопровода. Спазвайте правилото за дъвчене. Бъдете осъзнати, правете всичко като свещено действие. И нещата просто ще се наместят. Без значение дали ще ви хване вируса, дали сте в момента в този вирус, с който го преминавате, или каквото и да било. Няма никакво значение. Всичко зависи от вас. Дали ще подхранвате този паразит, който постоянно се страхува, гледа, наблюдава, вниманието и там подсилва се състоянията и симптоматиките, и които са в тялото, или ще бъдете отвъд него, в силата си, в свободата си. Знаете, че аз не обичам да говоря ай тъй, просто приказки на вятъра. При мен всичко е начин на живот. Как да бъде приложено, как да бъде живяно. Това съм аз, това съм търсил цял живот. Винаги съм слушал, гледал, чел, стоял съм до учителите. Но съм взимал това за мен и съм се питал и съм си задал единствено въпроса как да го постигна, как да го приложа, какво да направя. Всичко останало е едно бла-бла-бла-бла. Само храна за паразита и нищо повече. Не се ли отпуснете, не се ли освободите, а това ще помогне. Уединението, самотението, чрез диханието, чрез дишането. То ще помогне на този процес. И вече другите неща, които ги споделих с прополиса, с плодовете и така нататък. Ако има някакви, то ще има съответно, когато глюкозата от плода попадне в един добре освободен стомах, ще има едни потувания, защото тя разтваря, разлага и извежда, докато не изведе, като такова ще има дискомфорта, така е. Може да се намалят плодовете, се увеличат зеленчуците, след това да се балансират нещата. Пътя го има. Простичък е, велик, силен, могъщ, действащ и работещ. От теб зависи дали ще го приложиш. Или ще се отдадеш на страданието, на депресията, на паническите атаки, които водят до коагулация на кръвта, т.е. съсирване, тромб, инсулт, инфаркт. Т.е. в момента или в близките седмици, може би смърт не се случи от всички тия неща, ще е много повече, отколкото този вирус. В момента сме изправени пред едно изпитание. Изпитанието ти. Разбирате ли? Ти със себе си. Това е най-голямото изпитание. До сега си бягал от него. Крил си се в работата, в ежедневните задължения, филмите, взаимоотношенията, секса. Но никога не си бил със себе си. Това е най-голямото изпитание. Да бъдеш със себе си, да видиш обособеността, да видиш дуалността на аз, отделния от всичко останало, на това безумие, че ти си отделен от нещо. Кой е този, който отделя тебе от нещото? Този паразит, който се е обусловил и се е възприел. Състраданието и приемането, което изпитвам към цялото човечество, е в това да разбера, че свободната воля, те са избрали този начин на живот и съответно този път, който им се предоставя, тези състояния, в които са. И знам, че след като аз и близки около мен са постигнали определени състояния, всеки един би могъл да го постигне. Всеки един би могъл да мине отвъд страха, отвъд ужаса, отвъд страданието, да види, че такова нещо няма. Че страда, това, което страда, то е нереално. То е нещо, което е
имагинерно, илюзорно. Тогава ще разберете, че живота е наистина прекрасен. И това, което ни дава, е най-прекрасното, най-правилното, най-точното за това време, за този момент, за това тяло, за тази ситуация. Това беше от мен.